Повече от 200 талантливи студенти от медицинските университети в страната взеха участие във втория национален студентски фестивал, който се проведе в санаторно-оздравителен комплекс Камчия край Варна. Организаторът на събитието Медицински университет Варна подбра колоритна програма от 40 танцови, театрални и вокални изпълнения, които впечатлиха с професионализъм, прецизност и пишност на костюмите. Развълнувани и нетърпеливи, участниците очакваха спектакълът да започне. We feel excited to perform in Varna for the first time. And do you feel ready? We feel more than ready. We're just honored to have, you know, be here and be with other students. So yeah, it's really really good. It should be a good, it's a good feeling. Yeah. It's a good feeling. Чувстваме се прекрасно, обстановката е много предразполагаща и се надяваме публиката да ни хареса. Многобройната публика остана омагьосана от красотата в традиционните фолклорни изпълнения на групите от Гърция, Непал, Индия и от българските народни традиции, пресъздадени от ансамблите към Медицински университет София, Медицински университет Пловдив, Медицински университет в Плевен, Медицинския факултет към Тракийския университет в Стара Загора и, разбира се, Медицински университет Варна. А ето и още впечатление от самите участници. Всички са много мили и приятни, атмосферата е много-много хубава и приятелствата стават много лесно. Great, it's good, it's really good. Really excited. No, the stage, the hall, everything's really good. Yeah. Really good. Very excited and Can't we wait. Hope, yeah, we will make it really good. Can't wait to see the other performances as well. Yeah, we'll all have fun. С много трепет, ентусиазъм и неограничено количество талант, участниците, като истински посланици на добра воля, превзеха сцената и сърцата на публиката на фестивала, като ги заредиха за дълго с много добро настроение.